Сега хора, няма да играем много. Просто ще си завършим от слотовете 5 неща. Ще съберем пари, ще се опитаме да стигнем някъде по средата на това. Просто не мога да реагирам, брат. И не ми излиза това да мога поне да направя първа част и втора част. Това вече не мога да го простим, брат. Тати! Показах си фейскама, ще го покажа. Нали? Този гейминг канал е само принципно, че си взе... Окей! Взех си ги. Айде бе, брат! Бъгва ми на... Добре, са не ми бъгва толкова. Колкото да преди малко. Така. Взех барелино, който ми са... Тези двете. Барелино лололо. И та по-големата ваза. Сахур. И се панаха от блокове. Това е малкото нещо тук. Чакайте само. Да си... О, не! Чакайте, че си помислих, че ми бъгна скрин рекорда. Сега. И само ми да потараците и мърши тоните. О, не, сега наново. Нищо, трябва съм. Даваме тук пари да го направим това 1,8 милиона. Това е 3,5. И ги чакаме да се видят пари. Временно аз ще се пъркам. Що ли? Защото сега ще видите докъде можем да стигнем. Сега стигам синьо-розовото. Ето стигнах. И по-далече. Много ми лагва, знам. Окей. Слушате ли ме много внимателно?